Здравейте! Това е още една част от видео инструкциите на AutoDoc за смяна на авточасти. Включете субтитрите преди да гледате видеото. Благодарим! Вижте описанието по-долу за линкове към нашия интернет магазин, откъдето можете да купите резервните части. Не пропускайте новите ни интересни видеоклипове. Само не забравяйте, кликнете на бутона Абонирай се и на иконката с камбанка. Ние ще постваме нови клипове всяка седмица. За повече информация, вижте описанието под видеото. Благодарим, че гледахте. Ако сте харесали клипа, пишете ни в коментарите. Следвайте страниците ни в социалните мрежи. Ние сме в Instagram, Facebook и Twitter. Всички линкове са в описанието.